Добър вечер! Гледате новините на DCTV в понеделник, 30 март. Аз съм Йорданка Гологанова. Започваме с водещите акценти от днешния ден. Аварийно изкърпиха пътя за Асеновата крепост, но свлачищните процеси продължават. Пловдив може да промени имиджа на цяла България, твърди представеният днес артистичен директор професор Ханс Дитрих Шмидт. Подкрепа настоява да се премахне таксата от 5% за управление на партида от допълнителното пенсионно осигуряване. Най-малко 1 милион лева ще струва укрепването на пътя Асеновград-Лясково преди Асеновата крепост, където през почивните дни пътното платно се разцепи. При това сумата може да се увеличи, ако процесите продължат така, както се случи на срутището към Горни Воден, коментираха от местната администрация. За по-малко от 24 часа цепнатините в асфалта бяха аварийно запълнени с трошен камък. Даниела Доброва и Стоян Станчев с подробностите. Свлачищни процеси по пътя Асеновград-Лясково има от почти месец, но вчера ново срутване разцепи и пътното платно. Пропадането на асфалта достигат до около половин метър. Свлачищните процеси обаче продължават и в момента те се развиват на 4 места по отсечката до Асеновата крепост. Серията от свлачища на пътя за Асеновата крепост заплашват да отцепят шосето, което е единственото, което свързва с Асеновград селата Лясково, Яврово и Добролък. Вчера общината затвори пътя, за да го укрепи. Днес той отново се използва за движение, но автомобилите едва преодоляват опасните участъци. Пред камерата ни работници от фирмата, която засипа с чакъл огромните процепи, постави заграждения на най-рисковите места. Пътят е изключително живен, по него непрекъснато минават и пешеходци, и коли. Това свлачище го нямаше така. Беше много приятно направено. Въобще е ново, но за много кратко време. Как ви изглежда тази ситуация? Зле, много зле. За отбелязване последно време всичко се руши, вместо да се оправя нещо. А иначе беше направено. Преди една седмица беше идеално, ама гледай какво стана. То отгоре тръгнал. Идеално беше. То от дъждовете, много дъждове, много неща. Притеснявате ли се да минавате тук от пътя? Да, все пак днес изглежда така, но утре може да изглежда и по-зле. Община Асеновград е уведомила областния управител и Междуведомствената комисия за възстановяване и подпомагане към Министерски съвет за свлачищните процеси по пътя още преди 10 дни, съобщи заместник кметът Пламен Йончев. В момента се извършва проектиране и се предполага, че до няколко дни цялата документация ще бъде изпратена към правителството. Очаква се пътя да бъде в ремонт поне месец, като през това време няма да бъде затварян. 59-годишният Милко Драганов от Пловдив ще лежи в затвора в продължение на 4,5 години, заради това, че преди година блъсна на кръстовището на Аграрния университет 37-годишната Калина Стефанова. Половин година по-късно младата жена почина в резултат на нараняванията си и остави полусираци 3 деца. DCTV бе сред спомоществователите, които помогнаха на семейството, изправено пред невъзможност да оцелява. Даниела Доброва и Стоян Станчев разказват как се разви процеса срещу шофьора, причинил смъртта на Калина. Според обвинението на 3 февруари 2014 Милко Драганов нарушил правилата за движение и блъснал Калина на пешеходна пътека до Аграрния университет. Във фаталния ден жената бързала да вземе 8-годишната си дъщеря от дома на свекърва си. На днешното съдебно заседание бяха оповестени резултатите от допълнителната автотехническа експертиза, от която се разбра, че Калина е преминала на червен светофар. Адвокатите на съпруга и Иван обаче не бяха съгласни. Аз съм категорична, че пешеходката е пресичала на зелен светофар. Има свидетел, който е разпитан, който е очевидец. Той е, може би, втория или първия, който се е обадил на 112. Абсолютно случайно иновач в този момент, който е видял как чака на светофар на червено, но той самия е пресякал тичешком. Експертът обаче беше ползвал като отправна точка показанията на друг свидетел, приятел на шофьора, който по време на инцидента е бил с него в колата. В експертизата си той посочва също, че кръстовището е било силно осветено и въпреки сигнала на светофара, шофьорът би трябвало да види жената и да спре. Пред съда шофьорът твърдеше, че Калина е изскочила изведнъж и е пресичала извън пешеходната пътека. Доволни сме от присъдата, коментира вдовецът Иван Стефанов. Наказанието обаче не е окончателно и вероятно ще бъде обжалвано от защитата на Милко Драганов. От 1 април скоростта на движение в определени участъци от автомагистралите Тракия и Хемус се ограничава до 90 км в час, съобщиха от Агенция Пътна инфраструктура. Причината е, че съответните участъци са силно амортизирани и създават опасност за движението. На автомагистрала Тракия ограничението ще важи на територията на областите Пазарджик и Пловдив от
км 63 до 90 км и след това от 119 до 133 км. Да припомним, че 121 км от автобана край Пловдив е известен с множеството пътни инциденти, основно изсипване на стока върху пътните платна. Пловдив е първата европейска столица на културата от България. Това дава изключителна възможност да се промени имиджа на цялата страна в чужбина. Това заяви артистичният директор на фондация Пловдив 2019 професор Ханс Дитрих Шмидт, който беше официално представен днес. Той обеща привличане на повече партньори за успешна реализация на каузата Пловдив европейска столица на културата. Репортаж на Емилия Терзиева и Тодор Даскалов. Професор Шмидт е един от големите специалисти в международната инициатива Европейска столица на културата. Преподавател е по режисура и драматургия в Академията на изкуствата Фолкванг в германски град Есен и отговаря за международните отношения на университета. Неговото име е сред директорите на РУР 2010, когато град Есен включва в инициативата цялата Рурска област и една от най-успешните столици на културата на Стария континент. От тогава Шмидт работи в организацията Акултус, която консултира европейски градове в процеса на подготовката и кандидатстване за участие в инициативата. Професорът работи за каузата Пловдив европейска столица на културата през 2019 от 4 години и вече познава в детайли програмата и визията за развитие на града. Живее в Пловдив и не говори български, но това, с което мога да помогна европейското измерение, категоричен е професор Шмидт. Пловдив е първата европейска столица на културата от България. Това дава изключителна възможност да се промени имиджа на цялата страна в Европа. Още от процеса на кандидатстване привлякохме много европейски партньори, градът се отвори към Европа и това е всъщност работата, с която аз мога да помогна и това е, което се опитвам да насърчавам. Знам, че няма да е лесно до 2019 година, посочи още професорът и предупреди, че ще е необходима помощта на всички – и институции, и граждани. За мен е голяма радост да работя за Пловдив и съм убеден, че градът ще е една успешна европейска столица на културата. На 19 май на заседание на съвета на министрите се очаква да бъде одобрен официално изборът на Пловдив и на италианския град Матера за европейски столици на културата през 2019 година. Дебатът по пенсионната реформа се подменя с по-маловажни проблеми. Това заяви в Пловдив президентът на Конфедерация на труда Подкрепа Димитър Манолов. Според него, основният въпрос е допълнителното задължително пенсионно осигуряване, от което се забелязва отстъпление. Лидерът на Подкрепа присъства на регионална отчетно-изборна конференция, на която бе преизбран досегашният председател Атанас Кръстев. Според Димитър Манолов, дебатът за пенсионната реформа се измества, като на преден план се изкарват проблеми, като например по-ранното пенсиониране на военните. Миналата година от тях са се пенсионирали 2000 човека, което е 2 пъти повече от това, което обикновено се случва. А са 2 пъти повече, защото се разнасят такива приказки. 2000 пенсионери на фона на 90 000 не може да е държавен проблем. Ако пенсионираме цялата армия и половината полиция, държавата няма да го усети. Тоест, подменя се дебата в цялата работа. Подкрепа ще настоява да бъде премахната таксата за управление на партидите за допълнителното пенсионно осигуряване, което сега се събира от всички пенсионни дружества в размер на 5%. В момента се събират такси тогава, когато партидите се управляват на загуба. Това е абсурд, тъй като НОИ върши цялата работа, категоричен беше Манолов. Миналата година от такива такси пенсионните компании са събрали малко над 100 милиона лева. Ако приемем, че таксата, която събирате, за да вършат работата си, нали така, да им покрива разноските и да остане нещо за тях. В същото време Националния осигурителен институт миналата година за собствената си издръжка е разходвал 62 милиона лева. На регионалната конференция на Подкрепа президентът на конфедерацията обяви, че има сантимент към Пловдив и така изпълнява обещанието си да бъде близо до членовете. Делегатите на форума преизбраха стария си председател Атанас Кръстев, а за негов заместник определиха юристът Христо Даскалов. Опашка се изви пред приемната на депутата от Патриотичния фронт Славчо Атанасов, който прие над 20 души. Намаляване на високите данъци и разрешаването на междусъседски спорове са най-честите проблеми, които се поставят пред народния представител. Атанасов изслушва пловдивчани всеки понеделник в централата на улица Гладстон 13. Обещал съм преди изборите и изпълнявам ангажиментите си, каза Атанасов. Подробности от Ралица Дикова и Иван Чапкънов. Градски и национални проблеми поставят пловдивчани пред депутата от Патриотичния фронт Славчо Атанасов.
Според него, хората търсят съдействие често и за решаване на лични драми. Оплакват се също така от бездушие на администрацията, молят ме за съдействие в тази насока, оплакват се от жилищни проблеми, оплакват се от чисто социални проблеми, не му обърнали внимание в социални грижи, не му обърнали внимание в НОИ. Атанасов е категоричен, че не се интересува от политическото пристрастие на хората, които посещават приемната му. Пратих ви при около месец писмо за среща с министърката по служебна работа, по линията на ВИК. И чакам още, сега му напомних да прати второ запитване за среща с министър Павлова. Той какво каза? Той каза, да, ще прата. Депутата от Патриотичния фронт заяви, че не връща желаещи за лична среща. Сина е подписан веднъж като титуляр, веднъж като поръчител на 100 лева заплата. Истината е обаче, че синът му е подведен, ето като юрист го казвам. Случаят няма да е лек, защото той се е подписал. Това е факт. Но с този случай съм занимавал лично главния прокурор Цацаров по въпроса. Лично. Славчо Атанасов допълни, че има специална тетрадка, в която се записват всички сигнали, за да се проследи развитието им. Паркинг за 50 автомобила ще бъде изграден край основно училище Димитър Талев, съобщи кметът на Южен Валентин Василев след съвместната приемна на народните представители от ГЕРБ Атанас Ташков, Петър Петров и Стефан Дедев. На срещата бяха поставени основно проблеми, свързани с инфраструктурата на района. Депутатите разгледаха общо 21 сигнала, които са приети в районната администрация през последната седмица. Информират Ралица Дикова и Иван Чапкънов. Един от най-често задаваните въпроси в район Южен е свързан с планирани ремонти на най-компрометираните участъци по улиците и булевардите. Отговора на кмета на района Валентин Василев е, че предстоят ремонти по улиците Георги Икономов, Прилеп и Славееви гори. Тези проблеми ще бъдат приоритетно решени веднага след като подпишем договора с предстоящия изпълнител. Надяваме се, както и в предните няколко години, инженер Иван Тотев, кмета на нашия град, също да концентрира своите усилия за разрешаването на по-малките и оставащи проблеми, които не са в компетенцията на районната администрация. Пред депутатите от ГЕРБ кмета на района каза, че са започнали ремонтните дейности по тротуарните настилки в квартал Коматево. Очаква се и финансиране от Министерството на околната среда и водите за изграждане на още фитнес площадки на открито. Ще използваме момента да чуем от кмета каква програма е изготвил за тази година, къде ще бъдат основно насочени средства за ремонти по улици, тротуари, пешеходни пътеки и така нататък. Да се запознаем основно с тяхната програма и с каквото можем по жалбите на хора да предприемем някакви действия. Като обобщение на провелите се вече 4 приемни, депутата Петър Петров заяви, че проблемите на пловдивчани са различни за различните райони. Докато да речем в район Северен, предполагам, като иде в район Източен, повече са от битов характер, шума през сватбите на ромите и така нататък. Тук повече са във връзка с междублокови пространства и инфраструктура. Предстоят срещи с жителите на районите Централен и Източен. При засилен интерес от фирми и от студенти премина най-големият форум за студентски стаж и кариера в страната – Национални дни на кариерата «Добра кариера, добър живот». 12-то издание, което се проведе в Пловдив, събра над 45 компании от различни браншове и стотици млади хора, които търсят добра професионална реализация. Репортаж на Емилия Терзиева и Тодор Даскалов. Във форума участваха както утвърдени големи фирми, така и компании, които сега започват дейност в Пловдив. Всички имат желание да привлекат на работа млади хора. Най-търсени са IT специалистите. Цялата гама от инженерни специалности, финансисти, кадри за банките и кол-центровете. На тези кариерни форуми е мястото, където се срещаме с кандидати, включително които сега са завършили, не са много добре ориентирани за това какво предлага пазара, с какви позиции предлагат фирмите. И именно тези форуми е мястото, където се срещаме с такива, така да се каже, хора, които дори нямат опит, на които можем да предложим позиции. Търсим хора, които владеят на отлично ниво различни чужди езици за нашия офис в София. И тъй като това е едно доста мащабно събитие, в което участваме не за първи път, знаем, че тук можем да срещнем именно такива хора, затова и тази година сме отново тук в Пловдив.
търсим млади, мотивирани, образовани хора, които са готови да работят и да получат една интересна работа, която ще им предостави възможност за обучение не само в България, но и да пътуват извън чужбина, да се запознаят с това как се прави в инженерната работа по света. Форумът е пресечната точка, където бизнеса среща младите хора и им предоставя шанс за реализация и кариерно израстване. Към предложенията за работа и стажантските програми интерес проявиха не само възпитаници на висшите училища в Пловдив, но и студенти на университети от други градове. Запознах се с доста работодатели на различни фирми, всъщност в моята сфера, с която искам аз да се занимавам. И от тук нататък ще видим какво ще се случва. Аз съм студент трети курс в Американския университет в Благоевград и дойдох тук в Пловдив, защото предпочитам да карам летен стаж тук в Пловдив, а не в София, понеже повечето фирми набират за там кадри. И си търся нещо в областта на финансите, бизнес администрацията. Аз това уча. Искам да видя какво предлагат работодателите за моите хора, които нямат опит. Аз съм студент, магистър в момента и тепърва почвам да развивам по-подробно, по-стабилно своята кариера. И искам да дали възможност за стаж, дали наемат млади хора без опит, да си потърся работа. Предлагат стажантски позиции, има фирми, които предлагат да можеш да влезеш в тяхната сфера на много ниво младши специалист, имат ресурси да те обучат. На кариерния форум присъстваха и гръцки фирми от туристическия бранш, които информираха желаящите за работа в чужбина. На специални щандове младите хора можеха да получат консултации как да оформят своето CV, как да се държат на интервю за работа и получиха други полезни и практични съвети. Общината не изисква дипломи или каквито и да било документи за музикална грамотност от музикантите, за да им разреши да свирят на улицата. Но по тези документи се определя в коя зона на града да свирят, разясни днес Георги Маринов, началник на отдел Обществен ред и управление при кризи в община Пловдив, след поредица репортажи по темата. Още подробности. Ние разделихме града на 3 зони – А, Б и С. И уличен артист получава бадж за една от тези 3 зони. Ето какво представлява баджа, той е с различен цвят. Та уличният музикант получава бадж за една от тези 3 зони, което е и общоевропейска практика. Ето бих ви показал какво е и общоевропейска и бих казал световна практика. Ето това е един такъв бадж от Санта Моника. Това е такъв бадж от Мадрид. Това е от Виена. Така че ние сме се ръководили от челния чужд опит, за да го приложим в наши условия. Анастас Константинов ще открие самостоятелна изложба в София. Живописните платна на известния художник, обединени от мотото «Квантово причастие», ще бъдат подредени в галерия на булевард Цар Освободител 2 в столицата. Репортаж на Емилия Терзиева и Иван Чапкънов. Анастас Константинов покани екипът ни в своята галерия, за да ни покаже картините, които ще подреди в София. Той е от художниците, които рядко редят изложби в България. От една страна не му стига времето, защото почти половин година в Съединените щати рисува там, а от друга галерия Анастас е винаги отворена за почитателите на неговото творчество. Сега обаче приема поканата за гостуване в столицата и ще покаже за първи път пред софийска публика новите си платна, рисувани през миналата година. Заглавие на изложбата дава картината «Квантово причастие», която художникът твори дълго време. Която може да развълнува публиката, която не оставя човек спокойно да гледа и да се възхищава, която задава въпроси и всеки човек, може би, вътре в себе си намира тези отговори. Според Анастас, цялата изложба е една провокация към публиката. Зрителят ще трябва да влезе навътре в душата си, а картините ще го накарат да открие неподозирани страни от собствената си чувствителност. От тази гледна точка, останалите картини са пак в един чисто духовен план. Става въпрос за едни старозаветни сюжети, които са на тема борбата на Яков с ангела, жертвоприношението на Авраам. Има и много лирични картини по песни на песните на цар Соломон. Може би това е най-поетичната част от Библията. Изложбата е цялостно и хомогенно свързана. Малките формати платна подготвят зрителите, за да стигнат до квантовото причастие и да си потопят в цялостния, хармоничен и философски свят на Твореца.
През месец април ни очаква променливо време с слънце и дъжд, съобщиха от Националния институт по метеорология и хидрология. Температурите ще варират от 27 градуса до -3, с месечна сума на валежите над нормата. Още първите дни на месеца ще нахлуе студен въздух и през цялата първа десетдневка времето ще се задържи по-хладно от обичайното. А какво ще бъде то през утрешния последен ден на март, ще научите веднага след емисията. Сега отново кратък анонс към темите на 30 март. Аварийно изкърпиха пътя за Асеновата крепост, но свлачищните процеси продължават. Пловдив може да промени имиджа на цяла България, твърди представеният днес артистичен директор професор Ханс Дитрих Шмидт. Подкрепа настоява да се премахне таксата от 5% за управление на партида от допълнителното пенсионно осигуряване. Така се разделяме. Пожеланията от екипа са за приятна и спокойна вечер. Новините следете и на сайта dcnews.bg. Довиждане!